Раковски. Мечтател безумен, образ невъзможен, на тъмна епоха, син бодър, тревожен. Раковски, ти дремеш под бури на гъст, из който поглежда полущупен кръст. Спи, дреми, почивай си, който не спеше, ти. Кой беше вихър, котел, що кипеше над някакъв злобен стихиен огън? Спи! Кой ще разбужда вечния ти сън? Природата веща беше се сбъркала. Тя от теб да стори гений бе искала. Затова в глава ти, като в една пещ, фърли толкова с пламък и възторг горещ. Но друг таен демон се намеси тамо. Ти стана създание от крайности само. Елемент от страсти, от злъчка и мощ, душа пълна с буря, с блясък и с нощ. Твоята вражда беше вражда сатанинска. Твоята любов беше любов изполинска, любов без съмнение, без свяст, без предел, що кат кръст огромен ти беше понел. Твоят символ беше смърт или свобода. Сънят ти Балкана, кумират ти народа, народа с безчестие и с кърви облян. Твоят живот цели беше един блян. Ти гледаше бледен в бъдещето скрито. Ти се вреше дръско в миналото срито и оттам влечеше като победен знак векове от слава затулени в мрак. За царе, юнаци, вълшебни предания, обраснали с плесен старинни сказания. Твоят орлов поглед виждаше навред от българска слава останки безчет и в тъмна ни древност бездънна провала ти вкарваше смело вселената цяла. Нищо невъзможно за теб не оста. Ти даваше образ на всяка мечта, на неми загадки, сфинкси безответни. Предлагаше твоите въпроси заветни. Историята, мракът, времето, редът те мачиха много големите път. Ти иска да бутнеш от дух безпокоен, нещастен мечтател, апостол и воин. В един час делото на пет векове чухме ние твоите горди векове, когато при Сава и при Дъмбовица викна пръв свобода, сияйна е зорница. И ту с перо остро, ту с гореща реч, надеждите сейше наблиз и далеч. Един само буден сред толкова спящи, ти един за всички, като демон бдящи. Работи, бори се, стреска, вълнова. Тук мъдрец замислен, там луда глава, мрачен узник в Стамбул, генерал в Балкана, поет и разбойник под съща премяна, мисъл и желязо, лира и тръба, всичко ти бе вкупом за една борба. Историята има да се позамисли, в кой ли лик безсмъртен тебе да причисли. Ти умря и пътят към гроба ти ням, обрасъл е вече с бурен голям и прахът ти гние
без сълзи набожни, не зарасна само герою тревожни, проломът широки, който ти тогас, бъдещето тъмно, отвори на нас.